Конфликтът между Израел и Хамас не е нов. Той тлее от години. Дори миналата година имаше частична ескалация. Какво натисна копчето сега? Той не е конфликт между Хамас и Израел. Този конфликт е между палестинския народ и Израел, който продължава 76 години. Хамас като организация е създадена преди 20-30 години, не повече. Преди Хамас имаха други организации, светски, леви, десни, които се борят срещу Израел, за да има палестинците да имат палестинска държава върху окупираните територии. Европейския съюз признава палестинските територии, които западния враг и Газа, за палестинска територия, където Израел няма какво да прави, където Израел там няма, каквото Израел няма какво да прави там. Но Израел отрича правото на палестинците да имат тяхната държава. Идват от целия свят и се ги селват в западния брак, въпреки че щатите, най-големия съюзник на Израел, казва, че това е грешка, това са палестински територии, тези селища са незаконни. От началото на годината в западния брак бяха убити 257 души. Това до сега, до скоро, т.е. до 12 тази цифра. Бяха взети много палестински села и територии, анексирани от Израел. Селници от целия свят остават там. Свещените места в Йерусалим, християнските и мусулманските, бяха няколко пъти бяха нападнати. И това, което хората, които не го знаят, тук да гледат по YouTube, да гледат международните новини, не от български медии, а от чужди странни медии, да видят за какво става дума. Включително западни медии, които отразиха това. Но целият свят гледа само Украина, гледа на друго място, само не гледа там, където Израел се възползва. Газа беше под израелска, директна израелска окупация. Но под ударите на съпротивата там, не само Хамас, а и други, израелците им удобен да кажат Хамас. А въпросът не е само Хамас. Въпросът е, че и други палестински отряди на палестинската съпротива. Има светски, има леви, като Народния фронт, като Фатах, като Фаса. Даже не са и леви. Но не са и религиозни, нямат нищо общо с религия. И за израелците е по-удобен Хамас, защото искат да представят Хамас като ислямска държава, като Ал-Каида. Че въпросът там е борба срещу тероризма. И това с две думи, за какво става дума? Става дума, че един народ, който под окупация се бори да се освободи, да има своята държава. Разбира се, американците подкрепят Израел безусловно. Това ние го видяхме и го виждаме. Не само американците, Европейския съюз. И не, Европейския съюз има малко по-различна позиция. Например, Европейския съюз признава източен Йерусалим за палестинска територия. Тоест не признава Йерусалим за столицата на Израел. Все пак на вчерашното заседание взеха позиция в защита на Израел. Не вчера, и предишните заседания, защото точно това, което се получи, че започнаха конфликта от Хамас, когато Хамас нападна Израел. Но когато Израел нападнаха не само Хамас, и Газа, и други, 2014 година, 2008 година, когато беше нападната Газа, пак избити деца, 2014 година войната отнеме живота на 2700 палестинци, 60% от тях са деца и жени. Сега и тази война дойде като отмъщение за атаката на Хамас. Бочнаха да представят света, че Хамас нападнала цивилни в Израел. А всъщност не беше така. Тази стена, която израелците строиха около Газа, струваше 1 милиард и 200 милиона. И зад тази стена имаше около 15 военни позиции. Точно Хамас нападна тези. Следователно, след като вече избитваха въоръжение, израелците не вече не говорят за избитите войници. Говорят за 300 души, 50 и няколко полицая, не знам колко от раздаването, само това говорят, а се средоточават върху това, което е, където има цивилни. Вие сте палестинец, нали? Бобре изход, да. Но иначе съм българен от много години. От колко години сте в България? От 84-та година.
Това значи ли, че защитават идеята за две държави? Разбира се, аз защитавам идеята на всеки народ да има своята държава и да само определи. И не става дума само за моето мнение. Резолюцията на ООН е две държави. Съвета за сигурност, две държави. Резолюцията на ООН е също. Тези селища, израелски селища в Западни Браги и Газа са незаконни. Европейския съюз, между другото, позицията му спрямо тези селища в Западни Браги и Газа са незаконни. Това е официално нищо, че сега взима страната на Израел в този конфликт. Но позицията на Европейския съюз също така. Две държави, тези селища в Западния Враг е незаконни, палестинска държава върху окупираните територии от 67 година. Това е Западния Враг и Газа. Кажете ми, каква е ролята на Америка в този конфликт? Вижте какво, Израел по началото на този район, където сега го наричаме Израел, е създадена на 1948 година и създадена от англичаните и французите, които тогава окупираха тези райони Близкия изток след Първата световна война, бяха под мандат. И тогава нямаше нещо, което се казва Израел. Евреите, които тогава дойдоха от Европа основно, сбягайки от Хитлер, арабите там ги приеха. Арабите никога през историята не са мразили евреите. До момента има евреи в Ирак, има евреи в Марокко, има евреи в Сирия. Тоест, войната не е срещу евреи. Европа водеше в такава война срещу евреите, като имаме предвид Хитлер и нацистите и други. Не само тях. Даже в европейска литература ще чете много за образа на евреина като лихвар, като нещо грозно. Но в нашата литература нямаше такова нещо. И ги бряха хората. Но англичаните с семейство Ротшилд и ционисткото движение международно решиха да създават тази държава в Палестина. Под предлог, че преди 3000 години там имаше еврейска държава едно време. Тоест, ако по тази логика може сега ние България да претендираме за държава в Мала Азия или в Средна Азия, или където се дойдешли българите на времето. Но както да е. Все пак Америка, какво очаквате от посещението на Байден? Нищо. Подкрепа на Израел в момента тази война, която се води. Там, тя не се води от Израел, тя се води от щатите и Израел с подкрепата на държави от Европейския съюз и не всички държави, между другото. Норвегия, например, не признава, осъди израелската агресия в Газа и израелските действия. В Испания виждаме, че, например, министъра на социалните права, жена, тя казва, че Нетаньяху трябва да ходи на международен трибунал, да бъде осъдени за военни престъпления. И това, което се вижда пред камерите на света, разбира се, не го виждаме тук по нашите големи телевизии, защото по обясними причини, и не го виждаме в нещо създадено от Американското посолство, правителство, също така не го виждаме. А Русия? Вчера на заседанието Шарл Мишел каза, че Русия ще се опита да се възползва от конфликт. Вижте какво, не само Русия. Много държави сега има конфликт, има политика в международна политика. Разбира се, всяка държава ще опитва да се възползва от това. Но Русия е важен фактор. За Русия е важен фактор и има война в Украина. Разбира се, ще се възползва от това. Вече от 12 дена или 15 дена никой не говори за Украина, ако ще го виждате. Опитва се да отвлече вниманието. И ще отвлече вниманието от това, което се случи в Украина. И между другото, самите американци вече не говорят за Украина, както виждате. И Европа вече не говори за това. Всичко се съсредоточи там, за Близкия изток. И това, но това, което се случи сега, в момента, виждаме, вижте какво, ако аз кажа нещо, че кажа това е пропалестинска позиция или про не знам какво. Нека да видим ООН какво казва в момента. Световната здравна организация какво казва за положението в Газа. ЮНИСЕФ говори за около 1000 деца загинали. ЮНИСЕФ. ЮНИСЕФ не са Хамас, не са палестинска организация. Тя към ООН. И хуманитарните организации или организации за човешките права, какво говорят? Да ги слушаме. Да не слушаме палестинците, да не слушаме
израелците какво казват? Да слушаме всички тези. Имате интересно мнение за нападението в взрива в болницата. Вижте какво, взрива в болницата, нека да кажа нещо преди това, че миналата година израелски снайперист застрели една журналистка от Аль-Джазира. Това можете да проверите в интернет. И тогава израелците казаха, не, това беше палестински, палестинците застреляха тази жена. После, след разследване, що тази журналистка, за лошия късмет на израелците, се оказа американски гражданин. Ширин Абу Акли се казва. Както да е. И като стана разследване, се оказа, че израелски снайперист, защото куршума се вижда. Сега в Газа искат да правят същото. Да припишат този атентат срещу болницата на Хамас или на ислямски джихад. Първата версия израелската беше, ама ние бомбардирахме паркинга, а не болницата. След това, като това не мина бързо, нали, това голямо престъпление. 500 души се загинали, има и толкова ранени. Тогава не можаха като не мина тази версия, минах към друга. Ама това Хамас, там имаше база. Но там журналисти навсякъде са там. И видяха, пак не мина тази версия. Третата версия, ама не, това е ракета от ислямския джихад. Защото стреляха към Израел ракети и ислямския джихад бадна една ракета от тези ракети, която стреляне срещу Израел в болницата. Но какво се оказа? Че израелските радари, когато се стрелят ракети от Газа, първата секунда, когато се бъдат застреляни радарите на Израел, работят и пускат алармата, за да може железния щит, железен купол да реагира. Но оказа се, че преди 20 минути, преди това и 30 минути след този, няма такова нещо. Другото нещо. Хамас, Исламски джихад и другите палестински организации стреляха хиляди ракети. Нека израелците покажат един кадър за най-големите щети, които може да ги причини една ракета от Хамас. Между друго, техните ракети повечето са самоделни. Не могат да правят такова разрушение. И после се оказа, че нали, има остатъци от бомбата. Тя е американска бомба, около 450 кг тежи. И хвърнена от самолети. Там има медии, които местни медии, не местни палестински, има, т.е. които покриват събитията там наживо. Има международни, включително има и някои американски, които казват, че това от въздуха бадна, самолетите, нали, се слушат, се чуват. И когато стреляват. Другото, че два дена преди това израелците съобщиха на Червения кръст, и на оне, че изобладиха се в болниците, че тези болници трябва да бъдат освободени от хората, от медицинския персонал и това. Добре, и това да го оставим. Световната здравна организация дава следните цифри. 22 медицински обекта бяха нападнати през тези 12 дена. Имаме 37 загинали медицински персонал от бърза помощ, 23 коли разрушени бърза помощ по време на работата и на действията. Да не говорим за 7 журналисти и за така. Така че тези действия Израел каквото да прави, ако има някои обективни медии, които ще разрушат. Аз ще ви кажа само една снимка. Нали, говориха, че Хамас се рязали деца, глави и така, и беше разбросан и тиражиран даже в нашите медии тук колко. Никой не видя кадри. Нетаньяху искаше да дава някакъв кадър, нали, все пак. И показа тази снимка. Показа тази снимка на медиите, че това е сгоряло от Хамас бебе, израелско бебе. Американски журналист, анализира снимката и показа, че снимката, ето, с изкуствен интелект направиха това куче сгоряло бебе. Ето,
който не го знае, ето това е снимката вече. Искам да ви попитам следното. Все пак продължават да тиражират тази. Израел се готви за мащабна сухопътна операция. От отсреща заплашват Хизбула и Иран, че могат да се включат в конфликта. Докъде може да се стигне? Нека да кажем две неща. Първото, ако израелците имат такава смелост и сила да нападнат Газа сухопътно, до сега да са го направили. И според мене отрядите, палестинските отряди, не само Хамас в Газа, няколко пъти казах, добре дошли в ада. Ако искат да влизат, да влизат. Но според мене много трудно това може да стане. Но ако стане, сценария е следният, който вече не е анализ, а информация. Хизбула ще нападна от Южен Ливан. Хизбула в момента е включен в битката, между другото. Само че на границата с Ливан. Всеки ден има атентати от Хизбула, има други атентати от израелците срещу Хизбула. Така че той е в конфликта, но става дума да се разшири конфликта много зад граници. Това ще стане, ако Израел започва сухопътна операция срещу Газа, т.е. да иска да окупира Газа отново. Второто, ако Израел продължава да забрани хуманитарната помощ на Газа, на тези. Газа в момента без ток, без вода, без храна и както ги нарича министъра на отбраната на Израел, че това са животни. Така се отнасят към хората. Вчера, след като беше взривена болницата, първата реакция дойде от министъра на вътрешната сигурност на Израел, Бен Гафир. Знаете ли какво каза Бен Гафир? Газа няма нужда от хуманитарна помощ, има нужда от тонове бомби да се хвърлят върху главите на хората. Това му първата реакция беше. Иран очаквате ли да се включи? Иран ще се включи в следните сценарии. Първата сценария, аз не съм казал това, значи, не съм казал всичко за това. Значи Хизбула ще влиза в битката при тези условия, което го виждам близките няколко дена, ако не се допускат хуманитарната помощ за Газа, която стои на границата с Египет. Ако Израел започва сухопътна операция, ще се включи Хизбула. Включи ли се Хизбула? Ще се включат отрядите в Сирия. Израел бомбардира в Сирия безнаказано няколко пъти, но сега ще има отговори от Сирия. Американците докараха два самолетоносача, които мислят, че тези ще изплашат хората. Там няма да ги изплашат. И няма да добавят нещо повече от израелската сила. Тоест, няма да сменят хода на войната. Ако участват американците срещу Хизбула директно в бомбардировките, ще и техните бази в Ирак, в Сирия, в залива, ще бъдат ударени. От отрядите Иран няма за сега да се влиза. Американците, ако нападат Иран в случая, Иран ще се включи. Ако Иран се включи, вече се става регионална война, която само Бог знае как ще свърши. Но няма да е за добро на никой. Искам да обърна погледа ви малко към нашата страна. Очаква се силен поток от бежанци. Министерството ни твърди, че... От палестински бежанци. Успокоявам ги, няма да има палестински бежанци. Но как ще се отрази на страната ни един поток от бежанци? Няма да го има. Аз ви уверявам, няма да го има. Добре, изразиха се и мнения за български ефир за притеснение по повод българската палестинска общност тук, особено след проведените протести. Имаше притеснение доколко може да се радикализира тази общност. Вие какво мислите за възможна радикализация? Аз почти познавам повечето от тях. Няма да има такова радикализация, но съветвам българското правителство и мисля, че аз го казах по някои други канали, че оставете хората, поне стойте на страна от този конфликт. Не бъдете участник в този конфликт.
Нека България винаги е била на едно разстояние от двете страни, въпреки че малко по-близо към евреите. Но когато ние се управляваме от американското посолство, нашето правителство е създадено от американското посолство. Какво може да очакваме от тях? Миналата седмица, в петък, трябваше да има мирно нашествие. От Индикато до Дундуков 2 и да предадат едно писмо. Имаха разрешение от СДВР. В последния момент някой се обажда на ДАНС и ДАНС се обаждат на общината да забранят нашествието. Това, ако продължава по този начин, вижте какво, тази кауза не смятайте само палестински. Араби също има. Има и българи симпатизират за това. Съветвате правителството да стои на страна. Ако не го направи, какво го очаква? Вижте какво, няма да го направи между другото. Защото аз ви казах, ние се управляваме от американското посолство. Не, нещо, какви ще са последиците от евентуално вземане на позиция в една или друга страна? Това ще в бъдещето ще се отрази лошо, но не става дума тук за радикализация. Радикализация ще има по цяла Европа. По цяла Европа ще има радикализация, защото когато гледаш децата да загиват, жените, Газа вече, много големи квартали вече станаха, сравниха ги с земята, върху главите на хората. И това не го казвам аз, вижте световните организации какво казват. Когато гледаш това и когато гледаш, че ти забраняват да изразяваш демократично, да изложиш своите човешки права, да изразяваш протест срещу това, мисля, че това вече вълци единаци, буква да излизат, както стана в Брюксел, ислямска държава, не знам какво друго. Цяла тая пропаганда, която се води, реакцията, когато хората, когато жертвата се превърна в палач, а палача се превръща в жертвата, в случая Израел, почва да играят ролята на жертвата с покрите от световните медии, че ето това сме в това. А те вършат по-голям холокост от това, което са го правили. Хитлер на времето не даваше по-малко вода и храна на хората в концлагерите. Тези нито вода, по-лошо държат. Ако тогава Хитлер ги използваше други методи за убиване на хората в концлагери, сега по-страшни от тези методи се ползват сега в момента в Газа. Така че този холокост ще бъде напомнен от много хора, млади, други и тези всички, които подкрепиха Израел в момента, ще има цена, която да се плаща. Вашата прогноза за краят на конфликта? Края на конфликта Израел няма да постигне това, което го искат. Края на конфликта трябва световната общност да разбере, че време е да сложим край на този конфликт, като има две държави. Нека палестинската държава да е невъоръжена даже. Нека да има сили на ООН между двете държави. Мисля, че това е изхода. Ако не е изхода, тази война ще е поредната война, но няма да е последната война. И светът ще видим, ако се ескалира тази война, вече ще плащаме 4 лева за гориво. И за газ, и за не знам колко. При какво развитие на конфликта последствията за България ще бъдат негативни? Икономическите. Не само за България, и за цяла Европа същата работа. Икономическите последствия. Повишаване на цените на горивата. И включително и другите цени. На хранителния пазар. На нещата. За други. България можеше, ако имахме български политици българи, които да ни управляват, тогава България можеше да играе ролята на посредник. Подходяща България да играе тази роля на посредник. Да сближава двете страни, вместо да вземе страната на палача срещу жертвата. Благодаря ви за това интервю. Благодаря.